Здравейте, казвам се Диана и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. През последните години изкуственият интелект трансформира индустриите, особено в публичния сектор. Чрез автоматизиране на процесите, той не само увеличава ефективността и намалява разходите, но също така подобрява качеството на услугите за гражданите чрез правителствени портали. Изкуственият интелект помага за оптимизиране на операциите, освобождавайки ценно време за фокусиране върху по-сложни задачи, като същевременно намалява разходите за заплати и управление. С способността да анализира огромни количества данни, изкуственият интелект осигурява по-бързи и по-точни отговори на запитванията на гражданите, дори позволявайки персонализирани услуги. Прозрачността се увеличава, правейки административните процеси по-видими и отговорни, което повишава общественото доверие. Въпреки това, за да се осигури безопасно внедряване, е от съществено значение да има правна регулация относно защитата на данните, отговорността и етиката. В Crowdy.ai предлагаме авангардни AI решения, базирани на над 15 години опит, оптимизирайки разходите и ускорявайки обработката на клиентските заявки. Нека използваме силата на изкуствения интелект за по-умно и по-ефективно бъдеще. Свържете се с Crowdy.ai днес.